Знамето на детска градина Ран Босилев. Мирно! Следващи прогласници. На детска градина Гамбус и Лек и обещавам да го пазя чисто и неопетнено. Изпълнителни и не усетихте как бързо времето измина. Готови сте вече за първи клас. Скъпи деца, вие сте света, носите светлината, носите слънцето. Вие сте бъдещето на нашата родина. Нека да поздравим нашите гости с химна на децата.
Много неща, които ще ни помогнат, за да израснеме добри и възпитани деца.
госпожа Николова иска нещо да каже. Не забравяйте деца, че ви сте най-знаещите, най-можещите и всичко можете да постигнете сам за жена. Бъдете гордо с Бавно сега обърнете се по двама, внимателно, да видят по-малките деца, как вървят големи бъдещи първокласници. Представим ви бъдещия първокласник Пламен Станков.
младежката първокласничка Ирена Николова. Представям ви бъдещия първокласник Тодор Колев. Представям ви бъдещата първокласничка Диляна Петкова. Бъдещата първокласничка Моника Пенчева. Представям ви бъдещия първокласник Константин Бандов. Най-обичливите, най-умните деца. И ще очичките им сияят от радост и вълнение. Запечатайте този момент. Стремете се да ни липсва никога детството и щастието, което те заслужават. А сега ви аплодирайте!
за слънчицето. Готова е. Изчисти сосичките. Хайде, Милечка, застани на жълтата цветенци. За слънчицето. Ако искаме ние да бъдем деца, плачете му песен да пеем. С него да срещнем добрата зора. С него звезда да огрее. Браво!
вълшебни семенца, глас голям ще израстат, изпламнали очи, ръце, сърца, ще тръгне всяко по своя път. Децата са далечната мечта, те скоро своя път ще полетят. Децата радостта са на света, като в чуден свят ще разцъфтят. Да достигнат до сърцето.
Веселата къща на шегите. Веселата къща, в която е събрана радостта. Веселата къща обикния. Веселата къща запомния. Къща на безгрижното ни детство запазия. От редката розова пъпка разкошен разцъфва цвета. От малката първа стъпка започва най-дългия път. Страна на знание.
Пътя към тази страна е труден. Знанието се пази от двама творци. Знак и мога. И те? Те живеят на върха на една висока планина. Склоновете на тази планина трябва да се изкачват бавно и търпеливо. Успяват само тези, които не се страхуват от трудностите. Играхме и запомнихме, че книгата е най-ценна на света. Тя на ум ги учи и разказва за света. И ни носи светлина, защото светлината ни трябва в тъмнината, а ум – бедата. Приятелю, ако си видял повече бои, отколкото се събират в седем цветната дъга, ако си намирал думи, с които мога да направите един човек по-добър, по-щастлив. Ако ябълките на твоето детство са зла, я би станал по-богат с едно приятелство, голямо от земята до небето. Ако върху рамото ти е кацнал жар птица, тогава полети, приятелю. Никой не може да ти затули слънцето и обичта към хората. Това е сега до края, от съдбата на хубаво.
4 години. На детството на шарените ни не ще се върнат никога. Уви. Да, но има нещо, приятели мои, което винаги можеш да върнеш назад. Спомени детски прекрасни усмивки за приятели свои, които се радваха на малките неща и сутрин се събуждаха с песен на уста. Къде е началото? Близо до нас. Пътеката почва от първи клас. Браво! И да не сме оставили зиря за онези, които ще идват след нас. Нека весели детски глашчета в вълшебната градина те да огласят. Като кораб, седнали на чина, подегляме с радост и дъга. Зевни, безгрижни, в детската градина, на малките оставяме сега. Един дворец наистина вълшебен, той я отваря врати всеки ден. Един дворец наистина по тебе, за всеки баловник, за тези. Него тръгват сутри рано, щастливи майки, весели деца, изгушени в топлото и мрамо, те греят истински слънца. Този чуден дом на радостта, растяхме, пяхме и играхме, разказвахме, рисувахме, мечтахме, създавахме своя свят на чудеса. Matemática!
А на края красавица, е число добре седица. Раз и два и раз и два, математика ура. Раз и два и раз и два, математика ура. В спалнята отиваме след това да спим. Преструваме се на
Тогава ми излезе от тази нашата възможа, парчът не бе в пижами, започваме с това. Тихо всеки трябва да заспи, в леглото да се сгуши. Ах, Боже, колко трудно е ти да бъдеш послушен. Коси! Коси! И пак? И пак закуска се съня. Приказ. Приказки игри, а после вкъщи навеждат майки и бащи. Свети! Големите ще губят се с нас и често парколаци ни наричат. Първи клас не мога да четат, а само срича. Така се бъде зло за кратък срок и ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок, но четене от нас да не получават. Казваме с първен клас, хубаво е първи клас, всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С смешка казват тези първи клас, не могат да четат, а само сричат. Както часове растем, расте приятелството помежду ни. Щом заедно се учим всеки ден, от умките да правим думи. Казваме с пълен глас, хубаво е в първи клас, всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Казваме с пълен глас, хубаво е в първи клас, всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Умни, весели деца се учат да смятат
света около себе си да опозна. С помощта на родители и госпожи, Гран Босилек и наградите може. Браво! Thank you.
Галенка! Дари ни много топлина. Направи детството безгрижно. И с много усмивки ден след ден. С радост за нас ти се грижеше безсмъртно. Ки любими, отправяме последните слова. Прощавайте, ако сме сгрешили, неволни грешки за това. Учителко в детската градина, къде намери толкова доброта, да обикнеш на една родина, с еднаква сила всичките деца. Къде намери обич и търпение, да укриляш детската душа и с майчина любов и вдъхновение, да ги подготвят за живота и света. Учителко, последен звън звъни, раздялата на столчетата сяд. Последен път ни в купон погледни и прекрасните ни усмивки запомни. Да бъдете първокласници, с които аз, госпожа Методиева, госпожа Шарлетова, да се гордеем, че това са нашите деца, които са били заедно с нас. Да, всички, да, били са с нас. А на родителите искам да кажа, радвайте им се на децата, подкрепяйте ги винаги, защото
казахме, те са нашето бъдеще, те са нашите слънчица и дано всеки един родител да може с гордост да каже, че това е моето дете и аз се радвам и се гордея, че съм го възпитала и че съм положила толкова усилия, за да го направи истински човек. Госпожо Бонева, да. Може ли само и аз да благодаря от името на това? Искам да благодаря на всички деца, на вас, на госпожа Бонева, на госпожа Методиева, на Леля Гинчи, на всички родители. И дай ви си на децата за това прекрасно тържество и да ви пожелая на добър час и винаги да се гордеят, да се гордеем с тях и да останат в България. Да творят, да живеят в България. Няма да се раздава. Айде едно четенце да направим. Колко му е хвърчало? Има нещо го. Папи има да му смеш. Раля, Ралица! Раля! На Ралицата тук и са. И на Ралица, и на Ралица, и на Ралица. Рали! Айде, Ралица. Има ли друг, който му е хвърчало? Тоско! Кой е ти? Заповядайте, да помагате, ние ще възпитаваме вече малките деца.